рязка смяна, защото ми е наистина много интересно това. Ти следиш ли българския шоу-бизнес извън... Аз съм в българския шоу-бизнес. И аз съм, ама дали го следиш? Не, значи, колко мои колеги не го следят? Ти за Армец спомням си. Кое? За Армец спомням си. Еми... Трябваше ми кажеш, а ти и трябва разговора свърши. Усетиха, ама нямаше да го кажа. Кажи ми това. Следиш ли наистина музиката? Да не знаеш, че вече даже и футболистите са в поп-културата. При малко говорихме за футбол, значи следиш, но следиш ли музиката? Следиш ли ги тия неща? Следя, да. Ама усилено ли ги следиш или просто ги засичаш? Ти беше в панела на маскирания певец. Мито ти първата вечер разкри 7. После излезнаха точно така. Как го направи? Аз си викам, той слуша постоянно музика, той знае всички. Това е невъзможно. Ето, това исках да те питам. Откъде идва това усещане, човек? Основно, да. Това казвам и на студентите сега и на моите колеги. Ма като ходите улицата, не ходете като Сополи да се чудите. Просто хората, наблюдавайте хората. Просто крадете. Това е нон-стоп. Да. Ти нон-стоп трябва да забелязваш, да ходиш, да гледаш, да крадеш характери. Нашата работа е кражба. И всичко. Виждаш го, той е так в джоба. Так в джоба. После, абе, тая роля, коя роля? Аха. Оп, и почваш, картотеката почваш да я вадиш. Да. Той казва, но трябва да си наблюдателен. Наблюдателен, наблюдаваш да. Аз мога... с имената съм ужасно, Копри. Няма имена, просто... Обаче съм запомнил жест, запомнил съм някакво такова. Да. И аз го, слушаш ги, тъде. Ваш картотеките. Той почваш да бъдеш, тъде. И това. Примерно, Джанаварова. Майта, да. Тя вика, нали аз не, и с бокса съм била такова, и дори категорията ми е мало се бие. И аз тогава на Мария викам, абе, Джанаварова, прави ли дует с 100 кила? Не, казах, кой е прави, викам последно дует с 100 кила? Да. И Мария, Джанаварова, викам, долу да знаеш. Штрак. Макар, че он е много гадно подхлъзна. Той тотално копираше Динката. Добре, да. Димо Алексей. Димо, да. Той просто умишено... Аз се кълнях, ти нема ли чубе? И госвете, и госвете. Аз се кълнях, стойката, всичко. Това е Динка на 300%. Да, така. Бам! Аха. Димо. Е, това е готиното, да издържат по този начин. Да. Той беше рицаре. Рицаре. Защото аз точно го фанах по тези неща. Да. А той точно с това наплъзна. И ходенето, отиването до един екран на сцената. Ами ти... И стоенето. Аз бях лъва, но ти ме позна веднага. Не е вярно. Ти ме видя, застанахме и трябваше аз да пея пях. Застанах до тебе и ти ме погледна и те почнаха да изборяват и ти беше такъв. Не. Това е тото. Ти... Ботен врата, Левски, футбол, такова и аз обаче бях готов да му познаеш. Ти си машина. Аз си излизал отмаки на зоги към тото. Той, допусти. Викам, възрастен си ти вече. Преди да пея. Да? Стига, бе, бра. Ти си машина, аз ти казвам. Ти си звяр в това отношение. Наблюдаваш, бе. Ема не е така. Е, това е като ме подготвяш, занатиш, бе. Ама не един месец. И това е като наблюдаваш, бе, ама дека си ти имаш някакво нещо друго в мозъка, ти штрака по друг начин. Ти като Азис ме изкара, че чувам сигнали. Няма такива неща. За панела ми е наистина много интересно. Отгоре, когато трябва да кажете кой е и да излезне снимката, вие пишете на тия таблет или таблет, как... Таблет пишеш, докато пеете долу, да. Ти трябва да в таблета да напишеш твоето предположение кой е. Да, и това се изпраща до апарата. Изпраща до апарата и те престои време варят снимки. Ясно. Хора викат, това е нагласяване. Ето, това искам да го обясним, да. Няма такива неща. Защото те си викат много бързо за снимките. Е, вчера голям героизъм, наистина. Това наистина. Искаш само да ти кажа за вчера. Вчера ти беше най-доброто предаване. Не знам дали беше най-доброто, то беше най-доброто на екипа. А, така? Това, което направиха, значи... това, което направиха с Рафи, беше... Това беше жестоко. За хората, които ще го гледат това предаване след много време, няма го зачат сега. Вчера е предаването, в което Рафи е... Андрея Бочели е отделен в къщи, защото е бил контактен. Контактен, да. Така че това е предаването от капките тази вечер. И наш отидох на живо с ПТС. Нали ПТС имаш там всичко? Uh-huh. Да, ПТС, да го казваме. Милия братко, видя ли го Рафи? Сам си направил грима. Сам си светнал си той балкончето, миличко. Той ли го е светнал? Той всичко си направил. Верно ли? Всичко, лампите. Браво, бе! Е миличкия. Затворени. Ами заслужаваш. Затворен багаж, е? Заслужаваш, момчето. Абе... И поли си правилно. Добре, сега няма да ги оценяваме, не е наша работа. Абе... Абе...